Здравейте, казвам се Явор Зографски и правя музика под псевдонима Смях или на английски Смая. Извън нинджата се занимавам с няколко неща на свободна практика, предимно като музикален продуцент, продуцирам различни изпълнители, работя над албум в момента, миксирам песни и отделно от това се занимавам и с правене на видео, снимане, монтаж и режисура и движа платформата Sound in Picture. Стартирах я преди една година и идеята е да събира музикални продуценти и фотографи в колаборация, т.е. смесица между музикален лейбъл и фотографско списание. Ролята ми в Sound Ninja е да преподавам музикално продуциране в FL Studio и отделно от това снимам и различни видеоматериали с лекторите там. Може би вече сте виждали някои от инструкционните видеа на други лектори в канала на Sound Ninja. Смятам, че една от най-силните ми страни, когато става дума за преподаване на музика, е това, че мога да се свързвам и да комуникирам с хората на чисто човешко ниво, да прескочиме границата между знаещ и незнаещ и учител и ученик, което е изключително важно, когато искаш да научиш някого на нещо в нов занаят. И мисля, че лесно мога да вляза в обувките на начинаещия и в начина на мислене и съответно да го преведа през различните стъпки към това да стане напълно развит музикален продуцент. Отделно от това съм обикалял различни фестивали по цял свят като част от снимачния екип. Бил съм бекстейдж и съм говорил с промоутери, които са буквали световно известни артисти и мисля, че мога да предам част от знанията си в това извън чисто технически как да правиш музика, именно и музикалната индустрия. Нещо, което ми харесва в Sound Ninja като цяло е, че според мен това е дори повече от музикална академия. За мен това е една общност, в която се събират хора с подобни интереси, независимо от музикалния вкус. И това е място, на което можеш да срещнеш потенциални хора, с които да правите музика заедно или просто да обменяте опит и вдъхновение. И това е супер яко, според мен. Може би едно от нещата, които ме вдъхновяват най-много е взаимодействието между музика и видео. И така както един ден мога да работя над едно видео, на следващия ден да правя различен трак, мога да използвам вдъхновението, което съм събрал от предния ден чисто визуално и да го предада по различен начин и атмосфера в музиката. Други неща, които ме вдъхновяват, са различните култури, пътувания, запознанство с хора, концерти, литература и общо взето изкуство като цяло. Що се отнася до техниката, с която правя музика, голяма част от нея е in the box, т.е. в компютъра. Използвам аудио интерфейсът Apollo Twin на Universal Audio, от който съм доста доволен. Имам една стандартна MIDI клавиатура на M-Audio. Има доста контроли, които мога да мапна на нея с програмата ми. Имам колони на JBL SLR 305, както и този инструмент на Expressive E на име Touché, който се използва за придаване на повече експресивност, когато свириш даден инструмент. Има и други ефекти, с които можеш да гранулираш звука, увеличаваш ревърб, делей и така нататък. Имам и този Korg Monotron, който за размера си всъщност издава доста мощен звук и примерно го използвам за ефекти, когато искам да създавам build-up. Имам и този Tascam, с който често излизам навън и записвам различни звуци, които после ресемплирам и си правя собствени саундбанки и пресети. Определено един от любимите ми синтезатори е Arturia Pigments, който има много опции за богат саунд дизайн. Може да бъде както Wavetable синтезатор, така и аналог с три осилатора. Друг мой любим синтезатор е Massive X, продължението на така добре познатият ни Massive, този път с много по-мощни черти, които придават голяма уникалност на звука и така както може да наподобява Massive в някои черти, така и се различава от него с доста оригиналност в филтрите, звуците, ефектите и така нататък. Понякога прибягвам и до Serum, както и Reactor 6. Контур определено е един от любимите ми инструменти в него. Когато говорим за ефекти и компресори, определено най-любимите са ми Fairchild на Universal Audio и Telectronics. Често използвам и Virtual Mix Rack с различните компресори вътре и EQ-та.
Обичам да използвам инструментите на Valhalla, както ревърба, така и Ubermod и Flanger, както и инструментите на Sound Toys, като Echo Boy, Crystallizer, Decapitator, Phase Mistress и така нататък. От към EQ-та, определено едно от любимите ми е това на Mac, Pultec, както и стандартното EQ на FL Studio, което е много удобно, чисто визуално, както виждате, показва различните частоти и е лесно човек да се ориентира, особено за начинащи. Винаги обичам да препоръчвам Fruity Parametric EQ2 и аз лично го използвам абсолютно на всеки канал в миксера ми. Най-любимият ми плъгин за дилей трябва да е този на FabFilter Timeless 2, но обичам и този на UAD Precision Delay Mod. Радвам се, че се запознахме и нямам търпение да ви видя в Sound Ninja, където заедно може да научим тайните на FL Studio и на това как да правим музика.